Ето така се работи в община Варна. Това е откритият само преди 2 месеца булевард Света Елена в район Владислав Варненчик. Изцяло рехабилитираната отсечка от почти километър струваше на данъкоплатците близо 2 милиона лева. Заради липсата на планиране, булевардът вече се разкопава. От дирекция инженерна инфраструктура на голяма община са дали разрешение на ВиК Варна за прокопаването с мотив спешен ремонт. Според експерти по инфраструктурата това е недопустимо и олицетворява цялостната политика на сегашната администрация по отношение на строително-монтажните дейности. Примерите за влагане на средства в обекти, които в последствие се прокопават, са много, но този е фрапиращ, защото булевардът бе завършен за празникът на Варна 15 август. Жителите на района са възмутени, защото и без това са разочаровани от дискриминационната политика по отношение на капиталовите разходи, която Общинския съвет и администрацията демонстрират дълги години. Не стига, че от централния бюджет не ни предвиждат за нищо, а сега единственият обект, който направиха през последните 2 мандата, го съсипват, дивят се жители на квартала.